Ай, да. Срамуваш се. Stage Fright, здравейте, аз съм черния вълшебник на групата. Хардкор. Ей, черния до черния. Черния до черния, двамата черни. Единият черен по душа, другия черен по външно. Hardcore Pure Dark Magician Player, абсолютно никакви добавки, тежко ми горком, 95 на 5% win-lose ratio. Да, фанчон да бездек. Тая вечер бях втори, аз играх с X-Saber и да започнем с... Може би най-силен дек във формата. Трябваше да е Възможно. първи. За съжаление, капитан Фумбъл на два пъти. Да. Така че да. Втори сметка. Бима, макар да съм първи ме паднах Бил от него. го- Изчисти ме като мръсно куче, Шаут- но след това спечелих 4 игри. Шаутаут за Митко. Митко беше първият ми опонент и бях супер изплашен, понеже Митко, неговата аура е по-страшна от той да изкачваш Еверест. И факта, че го бих, ми даде мотивацията да... Ще ме баннат. Факта, че го бих, ми даде мотивацията да бия още 2 игри подред, да доминирам и след това фъмбълнах срещу Hero Beatdown. Тоест... Тоест, И срещу Стивън, Казино. шаутаут за Стивън. И срещу казино А, на рулетка. Не, казаното беше твърдо. Казаното е Човек, твърдо. той мяташ и той излезе за всичко. Смисъл, 4 седмици, JD, whiteboard, Няма какво да правиш. И за да започнем. Да. Mirror Force. Не така бе. Отзад напред. А, Отзад напред ли? Да, Да. Ай, Да, такой си. Ей, така брат се. Айде. X-Saber. Заповядай. Ember Slade. Ember Slade, какво да кажа, много солидна карта, перфектна за началото и в средата навсякъде. Ако го имаш, изкарваш го без абсолютно никакви притеснения. Спечели ти, колко пъти спечели игрите в тази игра? Всички. Да кажа, абсолютно всички беше много главна част от целия плей. Винаги, ако го имах, и то почти всеки път го имах в ръката, веднага пускам го, сетвам някакъв трап, ако имам и давам напред. Мъжко. След това Film Night. Какво да кажа за него? Уникална карта срещу Hero Beatdown ми спечели 2 хода. Иначе И ще искаш ема читнеш. аз не разбирам толкова много от картата, пробвах се да извъртя правилата мъничко, но не се получи. Черната магия. Черната магия, фаронската слуга тук не стана. Иначе да, доста добра карта, ефектите са много солидни, особено ако бъде с Book of Moon, а и опонента има нискъв дефенс, перфектен. Да. Тунер, е. Тунер. Най-важното е, че е тунер. Може би един от най-силните и най-важни нормал съмани е Гарсен. Гарсен, слагаш го на полето първи, ако го имаш, ако не, го търсиш да го изкараш и почваш да слагаш X-Saber и атаката му просто се надига. А ти знаеш, че хората го играят точно на едно принципно. Който играе не разбира от играта. Да, не. Да, Две минимум. не знам абсолютно нито една карта какво прави този дек. Изчисти ма първата игра, видях му силата, но все още не знам какво прави тази карта. Ако беше твоят ефектна карта, тя да всяко X-Saber чудовище от дека. Да, стандартният ефект на полето, ако има други X-Saber чудовища, да всяко едно получава плюс 200 атака, което е И включително себе се, Да. са буста с 600, силна карта. Да. Фармете аура, не четете карти, може да я вържа. Да. Най-добрият тунер е Арбилера. Той е Какво да го кажа? Ако го имаш, перфектен е за тунер, вкарваш го вътре, изкарваш го с големия и вкарваш вече Готомс. После кери за играта, да. За ефекта него ще използва ли му го за дискатна карта от ръка? Да, само веднъж стигнах до това да го Също използвам. то там ли? Не, срещу него. Не. Срещу Красо. Срещу Красо го използва ефекта да дискардне. Фарчака гигавайси наляво надясно. Да, него с котенцето. Има котенцето, по-нататък треска ката. То е спойлер само. Да, спойлер. alert. Видях лоша котка. Лоша котката изчисти. Транзишъна е На драма. големия. Фотрон. Онтрона. Големия, какво да кажем за него? Големия. Може би най-съкта карта от дека. Да, при спешъл съмън имаш двама на полето. Не веднъж на ход. Да, нито веднъж. Спами Спамиш само го. по ланспертън. Пускаш го, за всеки случай, ако решат да използват нещо. После се скарваш им втори. Пусни кучето. И ефекта да си добавиш Да. един левел 4. Не бе, Монстър Реборн е бе. Само монстър ли му? С левел 4 гледаш. Не бе, уния другия, нали, спамиш ти бе. Сигурно пак ще. Да. Нищо няма, че втори ли си. Втори съм. Да завиждат хейтърчи. Емелиончо да го сложим. Рагигуна. Ти влезе. Да, влезе, срещу тебе най-много влезе. Там вкарвам. Човека... Викаш
Чолка отново му дойде. Не, човека Кара му го изкара, му гледа единичка, ама като почне няма спирка. Рециклирам го повече от хартията да ти използват тетрадките. Не е важен размера. Не е важен размера, важно. Важно е качеството. И как го използваш. Горе като за световно. Ти от качеството доволен ли си, Митле? Да, влезе срещу мене, бима с тази карта. Следва one-off на Паломуро, какво да кажеш за него? Не го не влиза. Ти с карта първи път я виждам. Не, един път беше изкарана на полето и той беше. Беше изкарана да бъде убита. И не знам какво да кажа за нея. И ефекта е в гроба, само там върши някаква Да, работа. тунер е левел 1 тунер, това е хубавото и полезното. Може да се използва. Съществува Level ли 4. съществува? Да. След това Cyber Valley, ако трябва да съм напълно честен, за мен тази карта е напълно безполезна в твоите сте и ми беше само брик. За мен лично ми беше само брик. Използвах ефекта на карта само веднъж и нямаше никакъв смисъл ти да го използвам от Най-тъпта карта в формата ми. Бах, тя аз мислех да я дигам в моя дек на 2 на 3, т.е. тук даже не Не, ползвай. той- Бах, значи аз обичам да стълвам. Той нещо, Обичам да тривационно. при темите го О, държах при мен на полето всичко цяла игра и той Да, нещо... и нищо не правиш. Да, не го Просто не си направи дядам. нищо. Абсолютно бих го заменил с нещо, което просто ти да теглиш повечето карти по по-лесен начин. Апстар Гомлин. Обстав Гоблин. След това Коледаря. За жалост Коледаря беше използван само веднъж и през повечето време седеш в ръката и ме гледаш. И се гледахме с него Също и мен се май пехме влиза, Коледаря. нали? Също мен май садна... Да, срещу тебе влезе и то точно този един път, за който говоря. Иначе през останалото време си пехме коледни пешки в Чакай, ръката. има много важно нещо е, Коса, ти не теглиш 6 карти, играеш само с 5. Да, аз през цялото време играх само с 5 карти, дори да бях пръв. Човека не знаеш. Бах, че добре. Не знаеш правилата на са не просто първите два рунда, даже... Представям Да, се, да, ако... Първият рунд беше срещу мен, нали? Тогава нямах Да. проблема. Втория рунд почва човека с 5 карти и свършва рунда. Не, горе-долу на Какво се третия представям рунд се, просто ако видях, теглиш че по човека- 6? Вече ще е според. Да, ще я не изчисти тук всичките. Лекс пред зомбито не го видях нито веднъж. Аз за първи път виждам, че ми е в тестето, ако трябва да съм честен. Той не се появи веднъж. Аз не го видях и докато разбърквах даже. И тъй, че нямам какво да коментирам за него, съществува. Добра карта е, зато Да. че може би ще е да влезе. Респlikет. Най-добрата карта. Най-добрата карта, изкарат ти 2 Лео 4 Lower Beast. Не е Лео 3, е. Лео... Lower да. Лео 3 War. Не е Лео Лео 3. 3. А, бай, Биш що не е монстър. да изкарва и си... Да, ще се- вадиш тигъра. Го тигъра. Да го изваря. Не е такова. Вадиш тигъра 2 пъти и влизаш в... Дискард Сигурно. 2. Да. Или дискард 2. На опонента. Ама той май не се случва. Стив карта Не, едно. дискард 2. Виж, няма нужда да тероризираш опонента прекалено много, като просто можеш да Аха. му удариш един битдаун. Ние не сме чудовища, ние сме злодеи. Не обръщай. Е, как е то се играе с тън карта? Е, верно, Heavy ти Storm-а? играй с тън карти. Хеви Сторма, всяка една игра го чакам, само една игра дойде и ми спечели играта. Най-забавното с карта е фалшива, знаеш. Да, то се вижда, смисъл, той зелено, до сега не съм го виждал на ревю карта, дори на старите. Иначе да, тази игра спасява животи, печели игри и е много хубава. И бейт в солена. И бейта солен чужда. Що да не влие в солен? Случайната карта. Не. Вой, контролна. Brain Control дойде веднъж и опонента ми нямаше нито един таргет, за да го използвам. Красо, що с няма пак чудовища. Не беше Красчо, беше Мистер Фъмбъл. Капитан Фъмп, нищо той им подарил иски тя умор. Да. Зато и че целувки за него. Муа. MST, още една карта, която нито един път не ми дойде. Ама не гейтва. Ама не гейт. Всяка една карта, която не съм играл, не се е поиграла, Да, бе, защото филмите много знаят какво се... Кой е влизал. виж, всяка една игра играх горе-долу едни и същи карти. Просто рециклиране. Най-забавното е, MST не че влезе. при коси one-off въобще не влизат. Видях Да. MST от 5-те рунда 3 пъти. Break Control мисля, че го видях почти всяка игра. Ого. Gotham Emergency Call, уникална карта И я фъмбъл. и я фъмбълнах. Ти беше фъмбъл на Използва- сезона. Не беше фъмбъл на сезона. Той беше Не, втория не, фъмбъл. това беше първия фъмбъл и единствения главен фъмбъл на сезона, който ми загуби играта. Да, Дани фъмбълите са най-тежки. Да, те са най-страшните. Знаете, че ще гледат топ клип, нали? Дани фъмбълите са one of a Тъй, че kind. да, уникална карта, играеше по време на атак фейза, безплатни 2 чудовища, мачка щастпитка. Но За са разлика карта. от мене, който забрави, че карта ми беше на полето. Нищо си поне искам с красо. Съществува. Просто съществува, без питки за мен. Saber Hall, О, тая ти карта влиза. според мен трябва да е на 3, не на 2. Картата е прекалено добра, за да е на 2. Даже, Слушам. Стив чути се? Слушам и изпълнявам. да, слагаш я на 3, иначе ще се караме. Викаш следващия Едисон турнир. Следващия Едисон турнир. Dimension Prison Влезе. влезе. Не толкова колкото исках да влезе, но... Не е лоша карта. Използвах я на няколко пъти, един-два пъти
беше ударена с негейт, ама си влезе както трябва. Ботомлес, няма какво да се каже за Ботомлес. Ботомлес през повечето време седя и чака, но когато и дойде времето, направо мачкаше. Катастъра ме замена. Да, Кастора изчезна. Катастъра отиде при Драгича в баня зоната. Точно. Цата ми се рече. Стаята на мистериите. Просто Call of the Haunted е добра карта in general, но при мен не влезе нито един път. Понеже дуела, в който я изтеглих, опонента ми каза, ами всяка една карта отива в бани зоната вече. Да, за кой ли е този? За кой ли? За Капитан Фъмбъл. Ейки Капитан Фъмбъл. Тореншъл, Водицата. водицата да изми греховете и на двата играча, само дето нито един от нас не беше грешник тая вечер и не се игра. Не, како е? То с Капитан Фъмбъл, оня другия Фъмбъл там. Единственият път, когато изтеглих Тореншъл, беше местината. Вай. Дядото. Дядото ми спаси живота 2-3 пъти, да не кажа повече. Уникална карта. Те после баннаха за Да, ти. те после баннаха, защото е преклено добра. Стана това. Без коментар. И какво остана? И Силата на мира. силата на огледалото. какво да Силата кажа? на мира. Силата на мири не ми дойде в ръката. Миро, за жалост, тази вечер не беше с мене в тестето ми, но беше с мене духом и бачках Зато тия си три. втори. Зато и съм втори. Кажи ме дате. Да. Втори. А те я са малко Екстра дека. спайса. Хюнлей влезе веднъж, но не влезе с ефект за жалост. Кой е ли? Използвам за екстеншън. Срещу тебе точно. Кой ли? Да. Какво да кажа? Картата е много хубава, особено като играеш срещу Бакрол Heavy Deck. Капитан Фъмбъл. Да, Той се знае. той се знае. Но иначе да, при мен не видям много плей картата, но in general е доста добра. Препоръчвам. 100% ще го направя. След това- Само и чай. Трапка и губи. Коментираме плейовете на Капитан Фъмбъл. А, окей. Прекалено. Главното момче, Прекалено звезди бяха. шефа на релефа, карта, която ми кери дека всяка една игра е Готомс. Тъс карта я видях 2 пъти на 400. С карта, като се купни с ръчичките, просто няма минане. Да, няма минане. Дори обелиски не може да ми. Призвах Обелиски, просто той ми казва, ама не знаеш, че на 400. И аз съм, да, фак. Обелиск. Чакай, бърната за 4К с Не, него. не го върна на 4К, не можа Пича да ми изкарам призова достатъчно египетски часове. блок, аз му казвам какви египетски богове. Тук имаме Готомс и Готомс енханснат, то точно не с друга, а с Армор и Ram. Какво да кажа? Може, тъс карта се спечели с Тази карта ми спечели всяка една игра. Тая игра с Готомс е уникално. Слагаш го направо и така. Готомс да е сапорт картата на ръката. Точно така. Няма какво да се каже. Ръката кери. Викаш, ръката получава атака на Готъм. Точно, точно. Това е най-важното. Човека Готомс. не искаме да скарнат 3 пъти карти от ръката с Готъм. Готомс. Еми, влиза. Да. Какво да кажа за Катастор? Катастор ми загуби една игра. Изкарах го веднъж и ми загуби играта. Също кой ли? Стига, Hero Beatdowna, реших да извадя Катастор веднъж, загуби някой. Ами не е лоша карта, но се че загуби. Карта е хубава, ми загуби играта. Той си е моя вина вече, ама не се радваме с него. И всяка една друга карта от екстра дека не се игра. Тая карта не... Той е ванилка, Ванилката не се игра. Какво да го кажа? Чакай, ония Гойо Гарден изкара ли? Гойо Гарден го изкарах веднъж, но той после. Stardust не се стигна до него, до звездите не гледахме само до върха на Хотел България. Ами, ванилка. Ванилка. Готъм без карти. Thunder Roar Archfiend и той не се игра, той не може да се Ванилка. изкара. Друга ванилка. Да. Red Dragon Archfiend ванилка. Блайс просто. Да. Да изчезва. Какво да го кажа? Не харесвам курза Блайса, нали? Black Rose Dragon, веднъж бях на път да го изкарам да бомб на полето, но бях спрян от божествената сила. На той да ми каже, че е голяма грешка. Чакай на кой ти игра божествената сила? Капитан Фъмбъл или? Не ми играха карта, просто получих информацията, че няма да е добра идея да го направя. И Оня отгоре ти помогна. Да. Светия. Гойо Гардиана в момента, в който беше изваден и беше на път да направи това, в което е най-добро и то да краде хора, беше спрян от районното. Районното седи и там пънат в момента. Виж го. Така започнаха нещата. Добре, 3 игри подред мачкане, една игра фъмбъл и една игра загубих от казиното, защото няма как да спечелиш с казиното. Какво да кажа за тестето? Тестето е много добро, силно е. Ако ти се паднат правилните карти, е автоматична победа, да не кажа. Не трябва да фъмбълваш. Не трябва да фъмбълваш, трябва да си спомняш какви карти си сетнал в бакрола, иначе става като мене. И губиш от Hero Beatdown. Ами, кажи за матчъпите. Матчъпите
Какво да кажа? Най-трудно ми беше, ако трябва да съм честен, срещу Митко. Да, Митко- голям гранд геймс. Да, голям грайн гейм срещу тия жаби, заключима в това да не мога да отклонят. Пет хода е просто с скилът ми някакъв пас. Пет хода, най-голямата му грешка беше да повярва, че е Сето Кайба и да ми извади Вече кредитни карти са обадиха. вече кредитни карти се обадиха Шатаут за и мата. стана за Орис. Шатаут за мата. Точно така. След това, какво да кажа, срещу Красио, просто Той беше изчистен за първи. два хода, три хода максимум и Бродя... свърши. Как брадяса от твит сега ни... Почва да мяза все повече на техники. Сега Срещу капитан Фъмбъл беше чакане за Heavy Storm. Heavy Storm не дойде, дойдоха други карти. Го убих. Накрая просто го убих с мудрене, мачкане, бейтдаун, няма какво. И срещу Hero Beatdown се прецаках единия губих. Шаутаут за Стиван. Стиван игра доста добре, Стиван намери аут, което беше чудесно. Душата на как... Карта беше... места си картите слага една отгоре. Абе, Аз му гледам естествено да си намества. аз даже го цепя, той му дах да го цепя, как... Шаутаут за най-добрия гемблър от всички ни. Пиша, Жо, после на казино искаш ли? Шаутаут за абсолютно всички, които бяха тук на турнира. Шаутаут за Миро и неговата книжарница. Най-добрият от всички. Всички карти от него. Всички както те. Я разкажете за предателя. Предател не може да се освободи един-два дена, да дойде на рождения ден на Стивчо, ама може да отиде в Велинград, да се топа на рици за 3 дена. Пълен предател. Знаеш, че го гледа това, нали? Пълно Бал съм безобразие. го в газа, съм прав. На Пълно тук безобразие. всичките. Да, предател. Мазна. Цял ден му звъним, не дига. Да, обичайно. Кой е то, че? Просто ако Той се някой знае. каже, човек звъннах му, ама не ми дигна, на гласа почна му прати, даже няма нужда да представя. Не иска на окам името от Перник. Перник. Александър Славчев от От Добърче. Добърче. Йонка се казва. Еми, доволен съм от дека. Доволен съм от дека. Пак би го Даже играл. смятам да си направя такъв дек. Ще пробвам да го преработя малко по моята визия. Айде. Дали ще е за Едисън, не мога да кажа, но X-Saber ми влиза в Ексейбър мишията. модерно. Да, трите хикса. Трите хикса. Медалчето. Медалчето. Победителя, Луминара. Второ място, ама беше заслужено второ и съм доста доволен. Можеше да е първи. Можеше да е първи, но... Ама Нищо. явно фъмбълвам по-малко от останалите. Така е. Фъмбъла беше чудесен. Фъмбълнах точно след капитан Фъмбъл. За феновете да се абонират. Феновете да се абонират, да оставят коментар, лайкче и да продължават същия дух да се шанят. Любов за всички. Любов на всички. Айде!